Здравейте! Това е Пайки, аз съм Михаил Петров, сега ще ви разкрием тайните на щукарския риболов. Къде обичат да се крият щуките, какви примамки харесват и изобщо всичко за тайните на риболова на щука. След като Пайки изведе своите тайни, ще го върнем обратно във водата. Това ли е любимото ти място за криене, Пайки? Между папурите. Дебнеш в засада, а? Штуката е хищник, който дебне в засада. Тоест, тя стои някъде, чака да мине плячката покрай нея и атакува. Много рядко е активна и гони активно, затова вие трябва да я търсите нея, а не тя вас. Много често се случва, когато отидат за щука, хората да са капо. Именно представете си, отивате на голям водоем, мятате безцелно в посоки. Това е все едно да си вържете очите, да загасите лампата и да се опитате да застреляте муха с пистолет. Е, повярвайте ми, много рядко ще ви се отдаде такава възможност да гръмнете муха с пистолет в тъмна стая. Затова трябва да познавате навиците на щуката и къде тя живее, къде се крие, къде се храни. Най-лесните места, които издават щуката, са папурите. Мятате плътно покрай папурите, възможно най-близко около папура. Тя винаги стои и дебне там. Папур. Паднали дървета, всякакви укрития, големи камъни. Това са местата, на които щуката дебне. Някой път прави и заходи на чистото, но трябва да познаете добре водоема. Да видите къде гони, трябва да четете по водата и къде точно отива рибата. Трябва да четете по водата и да видите къде провокира атаки. Някой път щуката изобщо не издава присъствие, всичко се случва под водата. Ако видите да излизат мехурчета под формата на ивица, е такава форма на ивица, това е значи, че щука гони и рибките. Просто рие отдолу, самите рибки, които стоят на дъното, в момента в който тя тръгне да ги гони, прави един риеш, който не е характерен, примерно за шарана и каракудата, когато рие, тогава ще разпознаете, че има активна щука наблизо. И може да метнете дори и на чистото, ако има такава сигнализация. Друг проблем, примерно за големите язовири, в които няма папур, там няма как да знаете къде е рибата. Тогава търсите прагове. Трябва да питате местните или ако сте запознат с водоема, търсите прагове, които са от плитко с рязка дълбочина. Примерно половин метър, след това метър и половина или 2 метра и след това 5 метра. Тя винаги е на границата плитко дълбоко. Така хванах последната си щука. Беше половин метър и след това рязко 5 метра дълбочина. Те гонат, малките рибки стоят в плиткажа и в момента, в който решат да отидат на дълбокото, щуката ги поема отдолу, така има шанс да ги хване. Една честа грешка, която правят повечето колеги, когато ловят на воблер. Казват си, аз на клатушка и на въртележка имам толкова много щуки, на воблер нямам една. Защо воблерите ми не работят? Нямате една не защото воблерите ви не работят или сте взели калпави воблери, просто не знаете как да ги водите. Вие в началото, повечето, включително и аз, водят воблера последния начин. Просто въртят скоростта, която позволява воблера и воблера минава така. Това в очите на щуката е изключително здрава рибка, която тя няма да атакува или ще атакува супер рядко, когато е много активна, защото знае, че шанса да я хване е минимален. Когато види супер здрава рибка, която плува така, в повечето случаи не атакува. Затова трябва да туичвате, както се казва името на канала. А и помежду другото, не забравяйте да се абонирате за канала и след като натиснете бутона абонирай се червения долу и до него има една камбанка, която също е много важно да я кликнете, така няма да пропуснете нито едно видео. Къде бях стигнал? Воблера трябва да имитира леко ранена рибка или неориентирана рибка. Какво означава това? Придърпвате леко с върха. И воблерчето прави едни такива некоординирани движения, ако сте забелязали, като има ранена рибка, така тя преблясва и просто минава от страна на страна. Тогава на щуката и свет, тази рибка е болна, това е лесна плячка, ще я хвана. Ако търсите рибите в река, търсете ги близо до брега, пак с дървета, под корони на дървета и подмули. Просто направете си един ден експеримент, просто минете реката, само наблюдавайки да видите къде евентуално може да лежи щука. Ако я видите, тя ще се стресне и на другия ден отидете и метнете там. Това е хубаво да го огледате. Също зад ръбове, ако сте на пристанище или някакъв кей или примерно или бент, те са под бентовете, говоря примерно за Дунав,
те стоят на ръбчето или около стената. Това също са подходящи места за щука. Изобщо всякакви места, от които може да се дебне от засада. Ви, щуката се храни от засада. Това е тайната. Ще сложа в нея. Сега ще ви покажа, ако трябва да взема само една кутия, какво ще сложа в нея. Най-необходимите примамки от всеки вид по-малко. За мен най-важната и атрактивна примамка са воблерите. Сега времето е студено и е подходящо за съспендери. Съспендери са воблерите, които имат неутрална плаваемост. Тоест, където ги оставите във водния слой, те там застиват. Както казва гошето от почивка, туич-туич пауза и съспендера застива. Това изключително много изнервя щуките, не изплува рязко нагоре, както другите воблери да плаши рибата. Не потъва надолу като камък, което също не е естествено движение за рибата, а застава в едно положение. И така успява да примами дори и големите щуки. Общо взето всичките воблери са ми съспендери. Този е съспендър, този е бавно потъващ. Бавно потъващ също. Трябва да имате дори и по-мънички, дори някой път и големите щуки предпочитат малки примамки. Това са воблери със силна вибрация. Също много подходящи да изнервят щуката. Когато тя е активна, силната вибрация я привлича отдалеч. Но дори и това не е напълно достатъчно да имате само такива. Трябва да имате тихи воблери, трябва да имате тихи и бавни воблери, които не създават почти никаква вибрация, просто се водят на туич или съвсем леко трептене. По някой път ето това движение много ги изнерви. Леко-леко въртите, оставяте на едно място. Съвсем леко. Цък-цък-цък-цък. Едвам-едвам да се движи рибката. Общо взето трябва да се експериментира. Поговорим малко за цветовете. Аз обичам ярки цветове. Ярки цветове като този. Ето това е ярък цвят. Ярко-зелени цветове. Те са просто убият за щуки. Сега ще ви покажа защо мисля така. Ето. Да оставим рибата във водата и се върнем по-късно към нея. Другите неща, без които не бих тръгнал за щука, са силиконите. За силикони също използвам предимно ярки цветове. Ето този. Този ми е носил успех неколкократно. Слагам им куки, за да може, понеже силикона е доста голям, 16 см, него съм хващал и щуклета по 300 грама. Самия силикон може да има пропуски, затова слагам тази тройка отдолу. Тя е свободна, може да си застопорите с шлаухче, така че да стои на едно място в средата обикновено, там, точно там захапва щуката. Случая, точно това се е случило и в момента. Захапва през средата. Рибата захапва точно през средата. Не винаги, някой път захапва и от към главата. Самото листо ги дразни. Силиконите пак трябва да са ви различни размери, трябва да имате и естествени. Аз имам от 7 см до 16 см, виждате го този. Виждате го този, е наистина огромен. Така, белия също работи, той работи хубаво и за бяла риба. Да, кутията е миш-маш. След силиконите следват блесните, въртележките. Тази ми е подарък от Баче Краси, известен риболовец на трофей, който аз много уважавам. Не веднъж сме ловили с него. Това са така наречените въртележки. И при тях имам естествени и ярки цветове. Перфектни са за начинаещи, защото са елементарни за въртене. Аз много рядко ги мятам, усукват плетеното влакно и просто не ми доставя удоволствие да лува с тях. В смисъл, не придавате вие игра на играта. Няма изкуство в риболова с тях просто. Но са ефективни. В смисъл, може да са задължителни са във всеки арсенал за щука. Другото, без което не може, е клатушката. Клатушката също е много подходяща за начинаещи. Там вече може да експериментирате, пускате до дъното,
да я въртите, паузирате, тя пропада самичка, след паузата пак въртите, 2-3 оборота на макарата, тя пак пропада. И така, доста ефикасно оръжие също, което пак рядко използвам, имам различни големини. След това следват слайдерите. Слайдерите са, т.е. това е само слайдер, иначе се казва джъркове, просто това е първият джърк, мисля, че беше първият джърк. Джърковете, те са задължителни, изнервят огромните щуки. Просто изнервят огромните щуки. А, друг подходящ. А, този месец наградата е такъв слендер. Наистина супер ефикасно оръжие, с 3-3, няма измъкване като удари. Безпощаден е за щуки. Та, говорех за джърковете. Аз имам супер малко. Моите джъркове са малки и леки, около до 30 грама. Имам и handmade, също много успешен handmade. Вече идва есента, не са ви необходими локъри. Това също са handmade. Много интересни приманки. А, тук имам един бас от Аделин. Той прави ръчно изработени воблери, но ги прави толкова рядко, че ме е страх да го метна, за да не го скъсам. Уникална примамка, имам брутални удари на него, за съжаление не успях да извадя штуката. Беше доста голяма. И накратко е това. Ако трябва да взема само една кутия за риболов за штука, си окомплектовам такъв вид примамки. Сменям, разбира се, воблерите и цветовете спрямо място, на което отида, но дори и на непознато място бих тръгнал с такава кутия. В една кутия имате абсолютно всичко необходимо за штука. Без се тая, например, за плитко, тая за тука идеално. Да. Защото е с лека, виж какво тънко такова е. Ние ми яде тая да видя. Тая е с тънко метално перче и гази много плитко. Седенична кука и слагаш? Да, заради водораслите. Е, супер, супер. И отделно и перата я предпазват да, водораслите. Ако... А тройката... Това е много хитро. Закача тройката, да. Тройката закача много. Докато единичната там специално панчерево на лебеда, ако го знаеш къде. Да. Там има страшно много водорасли. Много хубава камера. А, та е... Аз затова я взех. А, е тук ти е с... С тежест, да. С тежест. И какво избягваш водора? Тая стройка, обаче тая си е служил за дълбоки. Да, тая тройка за по-дълбоки. И на, не, и на нея хванахте 6 кг. Не, не, на, не, една друга. Не, със все такава опашка я хванахме. Ага, с по-малка. Със все такава опашка хванахме. С тройка обаче. Да. Супер, тя, много хитро. Не, не, тя си при мен, ние свалихме това. Ага. Си я пазиш за спомен? Да. И аз така една примамка я държах в рамка 2 години и накрая реших да я ползвам и ми изядеш тук. Бях си хванал за нея много риби. А, е това е супер интересно. Ти сложи ли кози на отзак? Те и нали, аз съм мухар преди всичко. Да, то си личи. Остава се такова. Остават ми материали. Супер, супер. То е такива обикновено, е такива изчанчени, излизат огромните риби. Много голям силует има това. Прави така. Голям силует прави и... Да, е, уникални са ти, много краси. Време е да върнем пайки, пожелавам ви успешен сезон, сега е сезона на штуката, така че хващайте въдиците и атакувайте. Споделете долу в коментарите колко е най-голямата штука, която сте хващали, коя е любимата ви примамка. И не забравяйте да се абонирате. Почнат ли да падат листата, почват и големите пайкове. След като пайки ни издаде своите тайни, къде се крие и на какви примамки можем да го хванем, е време да го пусна. За да стане още по-голям и да ни достави още по-голямо удоволствие. Не изяждайте мечтите си. Тези, които вече сте се абонирали, ударете по един лайк, а вие, които не сте се абонирали, абонирайте се, натиснете така, натиснете камбанката, това означава много за мен.